Първи международен турнир по лека атлетика в памет на Павел Павлов, национален рекордьор на 400 метра, ще се проведе в събота на националния стадион Васил Левски. Участие ще вземат голяма част от елитните ни атлети, както и състезатели от Великобритания, Гърция, Австрия, Русия, Обединените арабски емирства и Малта. Наградният фонд на турнира е 6400 лева, а всеки национален рекорд ще бъде премиран с 2000 лева. Инна Евтимова спечели най-атрактивното бягане на 100 метра на първия международен турнир по лека атлетика в памет на изтъкнатия ни спринтьор Павел Павлов. В студеното време, при силен насрещен вятър, носителката на 2 медала от Европейското първенство за девойки постигна 11 секунди и 62 стотни. При мъжете победи гъркът Евангелос Халастарас. На 200 метра се наложиха атлети от Великобритания. При жените първа е вице-шампионката на Европа Аника Онуора с 23,64, а при мъжете спечели Тима Бее 20,84.